Я да видим, ти защо избяга последния път, като твоята майка дойде да те вземе чак от Стара Загора? Я да видиш ти. Кукло. Абсолютна кукла. Абсолютна кукла с зелени очи. Да, няма такъв добър котарак на Вселената. Просто такъв няма. Това не е котарак, това е плюшена играчка. Гледай какво спокойствие само. Я да видим. Кой дава пупката? Кой дава пупката? Кой? Не? Казвате пораснал. Еми, не знам дали е пораснал, може да се обърка с друг котак. Той преди месец са ви го водили. Друг котак се обърка. Аха. Мамина душичка. О, Боже, Боже. Боже, Боже, какъв красавец си ти, бе. Мама се те изпапка тебе. Много си сладък. Я да видиме кой пее. Айо! Я да чуеме. Няма, миличе. Къде е мамоните? Много сладко гощенце. Я да видим очичките. Ни очички ме гледат. Да, мамо, да. Да, миличък. Той се вози в кола за първи път.